Здравейте, аз съм доктор Попов. Ще ви покажа как може да си почистите зъбите, ако нямате четка под ръка. Може да използвате най-обикновено клонче. Милиони хора по света си чистят зъбите с това средство и успяват да поддържат перфектна хигиена. Взимате клонче, което е тъничко, по-тънко от молив. Трябва да е свежо клонче, да не е изсъхнало. Може да използвате някакво влакнесто дърво, липа, бреза, леска. Това тук е глок. Махате кората, обелвате клончето. Почиствате си горе-долу около 1 см и започвате да го дъвчете. И така за около 1 минута ще сте го намачкали хубаво, ще имате една чудесна дървена четчица и ще бъдат почистени зъбите по дъвкателните им повърхности. Сега започвате да ги чистите по тези повърхности, които са около венците. С движение нагоре-надолу влизате между зъбите и хубавичко ги почиствате. Като не забравяйте и последните зъби, дори и зад тях. Този инструмент ще ви помогне да обърнете по-прецизно внимание на чистенето, защото това е малка четчица, която обгръща само едно зъбче. Така че трябва много добре да я насочите, за да почиства страничните повърхности на зъбите. Докато с голямата четка тя някак се минава хаотично около зъбите и може би няма да бъдете толкова прецизни. Така че този метод не е за подценяване. И така, вече знаете още едно нещо за оцеляването в дивата природа.